сте на мое място. Боже мили, толкова ми се иска да беше така. А аз бих искала вашето тяло на Терминатор. Тогава няма да сте толкова арогантен. Какво за Бога? Престанете да ми имитирате. Боже мили, това съм аз. Аз съм жена. Клаудия, успокой се. Мама беше права. Не трябваше да пия толкова вино на вечеря. Знам какво става тук. Вие ме хипнотизирахте. Току-що искахте да си разменим телата. Превърнахте ме в първокласна истеричка с провиснала кожа. Ало? Пръстените ли? Какви пръстени? По дяволите пръстените. Мама, кажете й, че ще дойда веднага. Кажете й го. Какво правите? Това е моята кола. Взимам я назаем, заради сватбата на сестра си. Само през трупа ми.